Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. И най-важното, искам да ви кажа, че днес от 18.30 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще започнем с час и 30 мини игри в Иванеха, след което ще влезем в ролплея до 12.00. Така че не изпускайте днешния стрим. А сега, приятно гледане! Сърце за вас и баткови монстъра с вас. Феричита. Някъде не море, фамоли баре. Феричита. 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 Силе, къде си, моето дете? Скрил ли си се? Монстре! Снимал ли си до сега? Кое, кво? До сега беше ли пуснал да снимаш? Да, защо? А, добре. Кво си направил? Не, попях си малко. Васе, ти осъзнаваш и че ти казах, че имам 20 минути и минаха 15. Чакай, за къде бързаш? Ще си направя сандвич с луканка, да си изтъка едно сандвичленце, ама нема. Интересна дума, какво? Сандвичленце. Искаш ли да направим гара от Наруто? И да го направим как е да направим? Брат, това ще го спечелим, ако направим гарата. Веднага пирамида. Кое? Пирамида? Да, напиши гара от Наруто, напиши гара. Е, той пък каква пирамида има? Напиши гара, бе! Пиша. Ето така, това ще му е мантията. Какво общо има той с пирамидата обаче? Прави пирамиди от пясък. Това ми е ясно. Това какво трябва да е са? Почва му краката сега. И отново правиш гигантско нещо. Брат, гарата ще е основното на постройката. И хората като не го знаят? Кой не знае гарата? Мутвай. Ти само мислиш, че не го знаят. Ти не, ще си гледали на руто. Това догоре ли трябва да е червено са? Това са му краката, чакай, знам как да му ги направя. Стой, стой, напиши си гара и ще го видиш там. Аз съм го написал, обаче така не ми излиза. Напиши друга гара, бе. Друга гара напиши, вика. Нали знаеш, че това няма нищо общо с пирамида и хората няма го разберат. Ще го разберат, ще го направим. Ще му направим ръцете вдигнати и с малко пясък и ще направя една пирамида. Даже ще почна пирамидата, ти мога го направиш, нали? Аз ще направя пирамидата по-скоро. Не ми излизат хубави снимки. Добре, ти ми прави пирамидата. Вече да му вдигна това поне, защото мога да запълвам за разлика от теб. Добре. Така. Пак ми прави... Брат, само ти кажа, направи ги 3 метра високи. Не! Това е отвратително! Ще ги смъкна, бе! Ще ги майко! Смъкна, бе. Ти га говори, бе! Научи се да ги правиш нещата както си трябва. Едно манкало. Само ми кажи какъв цвят му беше дрехата под това. Кафява. Кафява. Пирамидаме трудно. Това не знам дали ще е точно пирамида, ма каквото се получи. А това е пирамидка просто. Ето де. Сега се плува. По-голяма моя. Не, нямам време за по-голяма. То да не се прави тук така това. Пак и нали трябва да ти помогна, като знам как ще му скълъпиш лицето. Окей, време е да му правим главата. Нямам си идея как да му направя. Ето, зад. Ето за това говорех. Мутни му, ментално мутни. Така, еми какво такова? Главата и такава бяла ще му направя. Стой са. Той имаше и червено по главата, си спомням. Да, някакъв белек. Да, белек. Ей, тука червен белек ще му направя. От другата страна, от другата страна. Ей, тука му. Да,
Там ли му е? Там да, ма трябва да му направим по-голяма коса. Главата. Чакай, по-голяма глава трябва да му направим. Просто служи на червена точка, брат. Да, да, ама иначе се слива с окото. Не става тук така. Малко гигантска глава, ама... Да, има. Жив и здрав да е. Ей, така. Тук ще му слоем очите. Тук ще му устата. Така, стой сега да му направя очите. Мале, надявам се хората да се сетят. Направи му врата. Ръцете трябва да му ги направим. Почвам му ги нагоре, ще ги вдигам. Да, окей, ето го врата. Така е, добре. Моля те, махни. Косата му е червена. Моля те, махни ги. Е, напри му ги ти тогава. Чули? Чухте, изчакай, бе. Виж как съм почнал ръцете и ги напри същите. Чакай, правя му косата. Усещам как никой няма да се сети кой е той. Брат, всички знаят гара. Всички знаят Наруто. Така е, за Наруто да, ама за гарата не съм сигурен. Мамо, ама, мамо! Брат, как ще ръка мамо, бе ти бе. Сериозно ли, бе? Кво? Е, не, аз съм... Казвам се. Що? Това сериозно го направих. Чакай, имам идея. Много къдръв, ама нищо става. Така, какво ще кажеш? Да, добре, малко напред му напред един кичур. Брат, той изглежда добър тук, как сме го направили. Ма той е добър, той в нататък в анимето става добър. Аааа. Така. Скапаната ти коса ме обърка и сега бях го направил първия път правилно. Направи му ръцете, направи му края на ръцете веднага. Стой. Е така просто. Добре. Чакай му боца едно мусленце. Чакай, не са готови ръцете, пак ги опри. Бързо. Стой де. Много трябва му сложа. Е така. Бъц. Или така. Не, така е по-добре. Виж ръцете бързо. А! Точно ли съм ръце? А. Пясък, пясък бързо. И от двете ръце пясък. Обърках пясъка. Ами добре, два различни пясъка. Се тая, се тая. Ей така. Идеален е, идеален е. Косата му е малко. Чай да напиша на хората. Ама ти си го написал, идиот. И съответно всички са направили просто пирамиди. Как за последно място? Просто не ни се получи косата. Това ще гледам така по-късно. Вау. Дори един ме напсу. Той дето му беше допреди малко пирамидата. Това прилича на паяк. Добре, и какво му е интересното на това? Защото аз виждам едно и също. Аз не виждам как ще спечели някой друг освен нас. Е, това може би. Но това, това дори не е свинц. Не, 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 не. Това е свинца с очупен нос. Айде, бъгната пирамида, брат. Това изглежда толкова яко, като е бъгнала обаче. Да. Ай, та бъгнала. Ама те буквално са направили един купол, нищо друго. И това спечели. Съжалявам, ама нашето беше най-добро по всички положения. Вау.
Вау! Каква невероятна пирамида! Брат, това нямаше да го направи никога аз. Пътейто, правим този от стори той. Той стори той. Стори той. Трябва ми да ми дадеш кафявото ти, защото... Чай да го видя само как изглеждаше, че съм го забравил. Аз го знам как изглежда, мисля, че имаш и сини ръце. Не, сини крака са му били. Така. Сини, не, да, сини крака, ръкавици бели на ръцете, нали? Стой. Да, бели ръкавици. Така, айде да му направим пикселар, че е по-лесно. Е, брат, не му отправя пикселарто. Е, такова синьо е по-по... А, тъпа ми го маха. Не, не, пикселарче е по-лесно. Дай пикселарче направим. Добре, не знам откъде... По-лесно ще го очертаем. Това му е единия крак. Аха. Ми откъде разнам, аз не знам какво направих. Просто и така го направи. Така като го направи без да си имаш идея как го направи, ми преба моето. Споко ме просто направи един крак, е така даже. А, не, аха. Готово. Сега нагоре, да, очертаваме с черно, нали знаеш? Дай с бяло да му направя кръка. Как с бяло, бе? Знам, че не е така, е така просто. Е така, бели пръчки нагоре и ще изглежда много яко. По-яко като ефект изглежда. Добре, ма по-къс, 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 по-къс. Добре, бе, по-къс, бе. Чай да взема черното да почвам сега да го очертавам. Чакай, нали знаеш, че това е някакъв топчест? Си топчест. Лобиш ли човек на топчест? Ще кажа човек. Чак ето до тук ще трябва да е, за да му направим шапката. И сега режем насам. Давай, давай, прави, аз почвам да запълвам. Стой, копирам ти го точно така. Мале, какъв мазен картоф ще направим. Как ще го изпека човек след този клип? И аз да не те изпека тебе, защото ти е картоф не седва. Това е пластмаса, във сега ще се натровиш. Ние кой бяхме друг правили от той стори? Като. Васе, главата му има шапка на нея, нали? Да, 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 аз затова направих място. Не знаеш, че няма място за шапка. Има, има, има. Бе, почвам да го очертавам аз. Така. Понеже нямам какво да правя в момента и не знам как да го направя. Ръцете можеш да му направиш. Е, са само да го очертава, защото очертаването е най-важното при пикселарта, според мен лично. Да, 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 задължително трябва да е очертано. Знаеш какво, напри му шапката, ако искаш. Нямам си идея какво му беше шапката. Черна! Ще направя ръцете. Ръцете ще му направя. Моля те, остари ръцете на мен. Е, бе, аз ти ги пусна в ръчките. Черна шапка. Бомбели е кое? Аре, запълвай, брат! Ми... нещо като... Абе, просто напри някаква шапка. Аз изчупих ръката да цъкам. Е, ама той нос има, бе! И нос има, да. Еми, айде, давай, нямаме време! Съсипах шапката. Ти няма да съсипеш нещо. Чай са, тук има някакъв голям мустак, който... Ей, така ще го направя. Е, така му, тя му е чисто черна шапката, брат. В смисъл, какво? Мустак по друг начин аз не си го представям. Тъмно си го трябва да му сложа, да има някакви черти. Даже още ще трябва да го увелича този мустак. Очертане картофа. Стой! Знаеш, прави му очите, моля те! Не знам какви са му очите. Ще опитам. Ръцете, ръцете тогава, ръцете! Ръцете са му буквално нищо. Така, от тук му правя устата. Добре, направил съм ти едното около горе долу. Носа му се слива с мустака, виждам. Какъв е тоя нос, бе? Мале. Ми ей, така си го представям аз. Това, което виждам. Ето така да речем. И това от какъв материал да го направя розово? Ушите му напри! Правя му ръцете в момента.
Имаме 2 минути. И ушите не знам какви са му. Просто уши. Аз уши не мога да правя. Учите никой не мога да правя още. Ай, сега ще му го направя. Чакай. Очертавам ти едните да са яки, другите не знам, ти ще се оправиш с тях. Другото уше, виж как му направих това уше. Бързо чаваме време. Добре, почвай му очите. Чакай, чакай, добре, супер си ги направил. Супер си ги направил, само че съм по друг начин очертани. Не и пука, брат, какво ти пука? Супер лести са му. Ето така са очертани. С две само че. Така. Монстър е бързо. Мък, правя ги. Да се веднага помоги с ухото. С кое? Ухото. Нямам време да му направя другото око. Монстър, бързо! Направих му нещо грешно при ушите, не знам какво е, не мога да видя да видя разбера. Ей, така да правя. Бързо, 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 помни с окото! Лагна! Му ги направи криви. Не, бе! Абе, брат, виж го, виж му очите, бе! Това последното го съсипа око. Не, извете, ти видя ли момчите какви са? Картофки, чакай! По брат, има на европейски са картофи, а това е отвратително. Не знам, а ръката направи ли му? Да, ръцето му ги направи. Добре, искам да видя какво си сътворил. Вот такова, лицето му е гъс и окото му не се получи друго. Защото е толкова голямо, че не можа да видя как си го направи. Искам да видя оня пич, който ме нахейти. А няма нищо общо с картофи, тя си ги съди. Не го приемам. Не ме интересува. А! Скрамбъл паста, ето го тоя пич, дето преди ме нахейти. YouTube ранг кринч. Вау! И продължава! Трактор, който съди картофи. Добре, това е добра идея. Нещо по-нестандартно. Репорт, репорт, репорт! То искам да го баннат. Златен картоф. Този път май ще сме последни. Картофки от Макдоналдс. С малко счупено око. Да гледам на криво, брат. И по него спечелихме. Айде да те яд. Кръка не си му го доочертал. Абе, доста забележки има. Като цяло не ни стигна време. Мале какъв топче сме го направили. Айде, чудесно. Не мога. Вау, първата постройка определено не ни схванаха идеята. Аз го казах на монстъра, но да, като цяло беше по-нестандартно и на мен ми хареса. Следващото категорично си го спечелихме с доста предина, въпреки че картофчо не се получи толкова сладък, колкото е по принцип. Надявам се на вас обаче клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!